Здравейте от мен, Златина Иванова и Code Fashion TV. Намираме се в хотел Маринела, зала Витоша, на премиерата на вторият роман на Иван Янев. Гледайте! До мен е авторът на книгата Симаргъл Иван Янев. Здравейте и поздравления! В ръцете си държите книгата и диск към нея. Ще ми кажете ли как се чувствате и какво означава да държите вече в ръцете си това издание? Първо благодаря ви за поздравленията. Усещането да държа вече издадената книга е неописуемо и то единствено може би така се преживее, но е много хубаво, това уверявам всичките зрители. На диска е аудиоверсията на романа, прочетена от актрисата, великолепната актриса Диана Стоянова. Между другото, вашия глас ми напомня на нейния глас, така че трябва да опитате. Мисля, че ще се получат прекрасни аудиокниги с него. Благодаря ви много. А ще ми разкажете ли за заглавието на книгата Симаргъл? Какво означава това? Симаргъл означава славянско божество. Превежда се, или по-скоро, това е въоръженото добро, божеството, което опазва земеделските посеви и плодове на славяните, но в книгата съм го ползвал метафорично. Тук главният герой прегръща това наименование, взаимства го от свой приятел, историк, с който се случват едни неприятни неща и това ползва като знаме, като своя пътеводна звезда, но повече в романа. В творчеството ви много често се засяга и темата за любовта. Къде намирате вашите вдъхновения? Вдъхновението, аз си го намирам по най-различни места. Мисля, че всеки, който пише, в някакви моменти изпада и в своите дупки, но в повечето случаи няма какво да се лъжим. Любовта е основен избор на вдъхновение и на практика, ако се замислим, всъщност човешкият живот какво представлява без любов. Какво бихте посъветвали всички хора, които искат да пишат, но нещо ги спира, като един човек, който, позволете ми да вмъкна, е в същото време и незрящ и може по толкова красив начин и успявате по толкова красив начин да описвате картините? Всеки, който иска да пише, но нещо го спира, ще им кажа така: не трябва нищо да ви спира. Пишете, пишете, без да се притеснявате, защото бариерите са само в нас. И всеки от нас, ако реши и има самочувствието, може да напише поне един роман в живота си. До вас е и Ангелина Ангелова. Ще ми разкажете ли как пътищата ви се пресякоха и сте толкова близки приятели? Да, с Ани се срещнахме. Обществената ни работа ни срещна през 2017 година, когато Федерация спорт за хора с зрителни увреждания започна и спечели домакинството за шах, световно първенство по шахмат за незрящи. И то се проведе през 2018 в хотел Маринела, благодарение на Ани, която всъщност е моста между нас и госпожа Арабаджиева. Да, така, аз съм забравила, че е било 2017, мислих, че е по-скоро. Да, с Иван ни свързва едно прекрасно приятелство и аз доста пъти до сега съм имала удоволствието да представям книги, но днес не гледам на това събитие като на работа, като на празник, тъй като когато видях, че Иван е изкарал втората си книга, защото първата Феникс отново представяхме тук, аз отново му звъннах да му предложа да я представим, защото той просто заслужава, той пише много по-добре. Аз дори не искам да правя база за сравнение между това дали един автор вижда или не вижда, това е много първичен начин на сравняване на човек, който е творец. Просто той пише страхотно, аз се считам за четящ човек и колкото повече хора стигнат до литературата му, толкова по-добре. Иване, заслужаваш да те четат. И третата книга отново да бъде при нас. Благодаря. Очакваме ли трета книга? Феникс, когато написах, нямах намерение
Мислих, че съм приключил нещата, но отзвука, който се получи от много читатели, ме накара да започна и продължение, но продължение, което написах по начин, по който да се четат и двете книги, независимо от отговор. Тоест, който е чел Феникс, Симаргъл ще бъде продължение. Така че ще има да и трета и смятам с това да затворя трилогията. Очакваме с нетърпение и ви желая много успех. Благодаря ви. Благодаря ви, че сте с нас.